Ами, снимам вече. Така нещо ми се чи. Оправи се. Сако оправи. То обикновено остава знаци с факли. Обикновено. Де замина? Да. Аха. Ко правим се? Еми... търсим замък. На къде? М, Сам викам аз. Ще мога да се върнем. Надявам се. Гледай да запомниш от десни минали. Не, ти ще помниш. Аз не мога. И аз. Пък прецакани сме. Точно по принцип много помня, но аз не мога. Аз викам да се вземем сянка, ама активно. Докато търсим няма да е зле да обираме каквото ни трябва. Да. Останали да го обирай за теб. Ще взема малко кварц. Имам и лък, ако дойде гаст. Бил. Няма да дойде спокойно. Като цели човек натискаш 10 бутон с меч. Ако го удара с ляв, няма ли се върне топчето? Не, аз принцип цъкам десен баш когато идва и то се връща. Аха. Ти къде избяга, бе? Ти къде избяга? Там къде... Чакай. Ето. Аз не помня на къде беше порцана. Аз помня май. Май там беше. Не, май... не знам на къде беше. Абе там беше. Добре, айди. Да се връщаме, викам. Не, бамс. Ще го намерим. Тия по-добре не ги трепи. Няма. Добре, не беше насам. На къде беше? Тук има някакво купче. Къде? Виж, може и то... И тук има още купчета. Това е на точно следа. Да. Гаст. Абе, спокойно. Той е далеч. Виж, малко такова на кокошка. Бати. За първи път виждам. И аз съм виждал на прасе, ама на кокошка не съм виждал. Аз съм виждал малко зомбици на кокошка. Обаче пък малко пигменче. Пах, малко. Те с хора, какво ли ни ядат? Оле, гаст. Чай, пром да му върна една атака. Добре, не можах. Заеби. Къде по дяволите имат крепост тях с хора? Чай пусна повече чънкове да мога виждам. Ти де се загубил? Отрепах единия гаст. Браво. С лък ли? Да. Браво. Трябваше да си взема и аз лъка, но кой да се сети? Да отрепах и другия. Браво. И имаме една стрела. Не е хубаво. Добре, сега къде трябва да търся тази глупава крепост? Мамицата. По-ма преценя, че не знам вече къде е портала. Ще го намерим, не се бъде. Също ме преценя, че аз вече не знам ти къде си. Ето това. Да. И кажи здравей на YouTube, бе. Здравейте, драги ми зрители. Здравейте.
търсим една крепост, ако се чудите, що ли ни тя изпълните. Да. Трябват ни блезове. Да си направим Ender Chest. Защото точно има, ама той не ще да ни даде. Защото му се свиди. Да, Да ни каже къде е проклетата крепост и ние да си направим. да. Хм. Чудна работа. Вече не знам къде сме, нали? Абе, ще се намерим, бе. Мен ми е по-любопитно къде е смотания такова. Бати шит. Че пък къде? Та крепост, бе, човек. Леко почна чакай да лагва, оправи се. Вау, тия куп ще изглеждат много добре с текстчер пак. Аз не съм го сложил само. Бакащата е не, че стана много яка. Она дето е гръмна вчера. По неволя. Аха. Ах ти брутално. Гъби. Аз си взема, аз мой да ми трябва. Искаш да направя малко екшън. Какво ще правиш? Да изпраскам един пигмен. Не де. Как ти скажи ти? Само, чакай да се намерим. Ето така. Къде си, аз не те виждам. Съм горе. Ще ги трепим ли? Тъй няма намерим крепост, дай поне да си направим шоуто. Айде. Кой почва? И двамата. Давай! Лагва. Шет. Много чавета, бе. Мале. Гледай, не мога. Отцепиш са. Абе, всички по тебе сте почнали, бе. Давай, човек. Къти? Има ли още? Зад теб! Малка ти. Имам лошо предчувствие. Имаш ли кръв? Имам ти. Имам. Така един златен меч. Получих. Аз май златни къши само. Гъби. Фък. Те шибаняци му бутнаха от скалата, де. За теб. Драматург. Добре. Сега трябва да се наям задължително. Те гонят теб, човек. Не знам защо. Сигурно, защото ги нападнах пръв. Мен ме игнорират. Ти ще си примамка нагоре, аз ще ги трепа. Чай се дигна малко HP-то. Аз съм вече 7 ниво. Аз съм 15. Мисля, че бях първо, не помня. А от тада после ще моля да се телепортираме в... Да не е тука, бе. Това май точно го е копал. Май е слизал долу, да. Фък. Опа! Бах, те наистина те игнорират, бе. Ей, паднало ми е златно килче. Сега наистина не мога да се прибегна. Да, моля се телепортираме, бе. Не. Ама смисъл точно да не телепортира утре. Може. От ада. Да. Окей. На скина си много намърщен, тук с текст чарпак. Сложи. Бъгна ми, зацепи ми, умря ми. Оправи се. Умря ми се. Сменям текстчър пак. Добре, я ще пусна на пауза и ще смена и аз текст чарпак. То не може пауза да ползва. Аз слагам спанкса. Абе, няма, пред хората ще го правя. Пред хората ще сменям. Нима интересува хора. Няма да си развалям качеството на клипа. С фрапс ще снимаме. Къде бяха, бе? Къде бяха текст черпаците? Чакай, че ми заби. Ресурсни пакети, ето.
Да. Крашна ми, ебати. Гледай, някой да не ме убие. Ами аз съм... Фък. Има лошо предчувствие. Аз даже съм извън сървъра. Абе да. Чай сега ще зареди. Оправи се. Тъй. Така, вътре в сървъра съм. Виж да не ме убие някой. Теб те няма, бе. Сигурно, защото ми крашна. Айде, но. Айде да не са ме убили. Даде. Бачите. Така, влизам. Да, ето. И съм убил. О, така, друго нещо. Като съм излязал, тези вече не ме бият. Забелязах. Ти къде си? Да почнат нека по мен. Ай, шом си на вид, добре. Идват. Къде? Уда! Това е бахти нашествието. Здравейте, колеги и педали. Така. Съжалявам, че... забравих. Както и да е. Ще ги правим да умигат. Те си попадаха тук долу, Би. Викам, че получих златна пръчка, аз получих тъп меч. Те май пак те би гонат. Да. Абе, те би се харесали и това. Как? Без мен за как... баш, депресията. Депресираха, но... Те си попадаха. Това беше много гадно. Умря ли, бе? Да, я ми вземи айтемите. Аз ако ти ги взема... Добре, няма... Аз ще дойда при теб. Как ще се намерим? Бая, че пише на точно да ме опни. Това ще го изрежеш. Да. Да ме опни, че става. Чувам гаст. Те, нещата ще са почти на щупване. Няма значи. Сега е невъзможно да се намерим, знаеш, нали? Чакай се. Чувам и гаст. Това го искам, бе. Сега идвам. Стой там. Там където си бил. Дай ми ги вземи смисъл. Взех ти ги. Иначе ти ходи да ти искаш. Добре. Да му се не видиш, умра. Как се казваш, бе? Белатор. Гура. Изгаснах. Та работа не е хубава. Белатор. Да, ама не сме в едно измерение, не мога да... Така ли, бе? мога да... Влезни в ада, де. Сега ще това. Чай, аз направо да те портна при мен. Забравих командата обаче. Какво? Чувам котка. Това котка, бе, човек. Гаст. То същото. Той. Прасе. Така. Може да ми ги дадеш. Къде си? Над теб. Супер. Е сега.
Махи се, бе. Опа. На 2 сърца съм. Яш нещо човек. Нямаш дрехи, бе. Забелязвам. Яш нещо. Къде Ядо. са ми другите дрехи? Чакай. Мерси. Кирки, такива работи искаш ли? Давай, какво те падна? Аз не помня какво е паднало. Кирката, какво ма е друго? Не, кофите са твои. Храна, бая храна падна. Взема. Тая вземи за теб. Не, бе. Добре, мерси. Знаеш кой, аз викам да си свършим работата по стария начин. Който е. Ами сега съм опнат. Аха. Ами, айде. Чай да намеря това. По изпитания начин. Къде беше порта? Направи един. Топа избяга. Аха, ти си спектатор. Чай да Аз ще се бия с тия грозници. търся портала. Мамка ми. Фък. Мадафака. Чуваш ли ме? Да. Какво стана? Нищо. Да, този клип не трябва да го показваш на Тошо. Добре. Трябва да изрежеш тая сцена, където казвам, че съм опнат и ще го направим работата по стария начин. И че ще направя портал. Няма, и ние се загубихме, няма си губим майта ми тия. Чакай, стойте. Копче ръчка. Фък. Аз кефа не мога да намеря запалка. Търся при инструменти, при кирки, брат ви е тия. Да. Ако не при редстоун, пробвай. Ето я. Тук някъде беше. Или с червен. А, не, е. Ето я. Малко пигменче. Влазай. Ей сега. Така, изтрепах ги. Беше приятно. Така е. То ми стана лошо, бе. Мога човета, мога нещо. Май нещо ми бъгне на интернета. Сваляме терен. Кой знае къде ще ни прати си. Окей, мен ме телепортира. На зрителите ще им стане лошо. Къде те телепортни? Още ме телепортира. Ай, мен. What the fuck? Така.
Притеснява ли те, че това място не ми е хич познато? Малко. Дай ми Game Mode 3 да летим и да търсим. Не мога. Аз не мога толкова. Не бе, да ми дадеш Game Mode само. Тройка. Ти си опнат. Как беше са? Белатор Б Давай, чакай. Л Л Т О. Да, ма не знам командата. Game Mode 3 Белатор няма да стане. Чакай. Готово. Искам си точките. Така, ти къде си? Добре, снежен бам, не съм виждал. Май спомням координатите на къщата. Аз ги помня. 240, нещо такова. Да, 260 на минус 240. Да. Минус 260. Да. Добре, аз вървя в грешната посока. Той точно ми каза. Само че аз съм на минус 2900. И бая. Аз съм на минус 126. Не, на 126 само. Ма на Хикса или на Окей, аз ще спирам клипчето. Изобщо няма смисъл това клипче. Няма смисъл. Не го показвай на никой. Добре, чао. Правя строго забранени за мен неща.